За Симона Молова, която е само в пети клас, фотографията е не само хоби, а страст. Затова и се записала в фотографския клуб към регионалната библиотека, ръководен от известния в Смолян майстор-фотограф Сашо Сарандалиев. При нея има един тънък усет. Тя снима много цветя, което показва, че нейната чувственост е съвсем различна. То обича красивите неща, хубавите неща. Какво те кара да снимаш пейзажите, цветята? Ами аз така се доближавам до красотата на природата, виждам нейните, колко е красива тя. От фотоклуба решават да направят самостоятелна изложба на всеки млад фотограф. А от училище Юрий Гагарин посвещават тази изложба на 60-годишнината от полета на Гагарин в космоса. За мен е малко специален момент, защото аз също съм завършил основното си образование тук. И след още 12-годишна възраст, колкото горе-долу и тя сега, съм започнал да се занимавам с фотографията, така 40 години. Изложбата на Симона Молова беше открита днес, когато училището чества патрона си. Ние имаме патронен празник и сме се събрали тук по случай този празник да открием изложба на една ваша съученичка. Точно преди 60 години, през 1961 година, 9 часа и 7 минути, московско време, Юрий Гагарин, патрон на вашето училище, преодолява границата между Земята и космоса. Симонка е член на този клуб от една година, участвала в 5 поредни общи изложби, но тази е първа самостоятелна изложба. Децата разгледаха изложбата. На патрона Юрий Гагарин беше посветена и рисунката на асфалт, в която се включиха всички ученици от училището.